Благодаря. Преди много години, 40, моите малко момиченци ме попитаха. Мама на колко години си? На 30. След една година, мама на колко години си? Ми на 30. И тя мисли, но нали умничка главичката? И вече каза, мамо, разбра защо не си пораснала. Ти просто викаш, защото не си празнуваш рождените дни. За това не расте. За това моето е момиченце. Така ми каза. Мина се не мина време, после да празнувам, раста, рождение, раста. Обаче от тук нататък спирам да празнувам, но май пак ще пораста. По-нататък всичките тия, които сте се събрали тук, са ми най-близките роднини. Мечтаях си така да ми събера наведнъж. Ако можех и още да събера, още по-добре ще се да бъде. И най-после ми се осъществи тази моето желание, моята мечта. Радвам се, че сте тук. Много съм доволна до тук от наличието на моя приятел и другар в жената. Абе, са квартира, може да. Тига да тук всички мечти. Недоволна съм, че съм живяла с него щастливо. Освен това, имам две хубави момиченца, деца, не момиченца. Зависи кой как се чувства. А тези две хубави момиченца са вече върха на щастието. Те са най-най-най-хубави. И тези там говоря трите вече. Да. Трите хубави момиченца. Това е живота ми и моя. Да се радваме, да се събираме, да се срещаме, да се обичаме. Аз мисля, че от тук нататък трябва повече да живеем. Ама, а да здраве. Айде здраве. За живота. Добре дошли. За живота и за обичане. Първо с тебе. Чакай. Вики да дойде. Не е почнала да снима. Хайде, готови ли сме? Една много хубава новина ми донесоха днес. Подарък за рождение. Чудесна. Точно на деня, когато се празнувам. На 70 години аз ще имам още едно внуче. Да, браво! А после очакваме правнучето. Аз не чакам. Вие си чакайте. И знам кой месец ще се роди. Януари. Януари, дето идва. Да. А, той му е тук друг. Значи няма 2013. 2014. Живота и здраве. Thank you.
Айде, ще снимате ли? Дай да се нагласим тук статуси. Да видя, че сме ходили в розариума. Обаче всички цветове са сложни. Редактор субтитров А.Семкин Корректор А.Егорова.
Нещо да направиш. Няма да снимам повече нищо за това.